за 6-ти пореден път имам щастието да снимам видео, в което да ви кажа: ей хора, имам нова книга. Ето я, Слънчеви лъчи в мрака. Ето го и Майло. Първоначално си казах, че искам видеото да е супер професионално и да бъда гримирана много яко и да отида да ми направят прическа, но прецених, че предпочитам да си бъда вкъщи, да си бъда с домашните дрехи, да си вържа косата на опашка, защото е мазна, да дръпна една очна линия и всъщност да ви разкажа малко повече за тази книга. Ако трябва да я опиша в едно изречение, тази книга е написана за всеки един човек, който се чувства зле. Това е. Идеята е наистина всеки път, в който сте в мрака, когато отворите книгата, поне една глава от тази книга, поне едно изречение от тази книга да ви служи като светлина. Това е. Това е идеята на книгата. В нея ще видите и ще прочетете много лични неща, лични мисли, съкровени от живота ми, неща, които са ми се случили, неща, които съм научила в последните няколко години. Ако сте чели Щастливей, Историята на Щастливей, първата ми книга, разказва всичко, което ми се е случило преди да започна да се занимавам с видеа и социални мрежи и така нататък. Историята на тази книга е всичко, което ми се е случило и съм научила след това. Не всичко, но доста значителна част. В книгата можете да пишете също, защото има глави. Буквално отворих на страница, в която се пише. Има глави, в които вие самите имате възможност да пишете и да отговаряте на разни неща. Вие сами ще разберете за какво става въпрос. В тази книга също ще откриете много сурови мои мисли и чувства, най-вече свързани с менталното ми здраве и менталното здраве като цяло. Винаги съм се старала да бъда по-открита в социалните мрежи за това с какви неща се справям, кога ми е трудно, кога съм крива, кога съм тъжна, кога съм депресирана, кога съм тревожна и съм искала да отворя пространство за този разговор, за тази тема и е доста страшничко на моменти да бъдеш толкова уязвим. В тази книга наистина се предизвиках страшно много, защото ще откриете неща, които съм писала в дневника ми. Знаете, може би някой от вас, че си пиша в дневници от години и анализирам и си споделям най-негативните мисли и чувства и така нататък. В книгата има истинска глава от дневника ми, която е толкова сурова и е писана в толкова слаб момент от живота ми, преди 2 месеца. Все още съм в един такъв период, в който изобщо не се чувствам добре и се справям с много житейски ситуации, с които всеки един човек се сблъсква в един или друг момент от живота си. Не е нещо свръхспециално това, което ми се случва, но е факт, че го преживявам доста трудно и се сблъсквам с много проблеми по пътя. И е доста трудно да говоря за това, но мисля, че си заслужава, защото в много тези моменти, в които не се чувствам добре и се чувствам нещастна, разочарована, самотна, объркана, не мога да разбера защо във всяко едно видео за нова книга аз рева. Това вече всички го знаем, Изабел реве постоянно, но във всички тези моменти, в които не се чувствах щастлива и все още на моменти не се чувствам добре, винаги си казвам, че много искам, ако някой друг се чувства като мен. Със сигурност има много хора по света, които се чувстват така, и много хора тук в България, които ми гледат видеята, които се чувстват по същия или по подобен начин. Много ми се иска да направя нещо, така че тези хора да се чувстват по-добре. Вие да се чувствате по-добре от нещо, което съм казала, написала, разказала, да почувствате, че има решение на проблемите ви, да почувствате, че нещата могат да се оправят, да почувствате, че не сте сами в това, което ви се случва. И това е мисията на книгата, това е мисията на канала, на всичко в живота си, което правя. По някакъв начин, ако мога с нещичко толкова да направя деня на един човек по-хубав и болката му по някакъв начин да я смаля. Ако не мога да я премахна напълно, то поне да я смаля или по някакъв начин да я облегча. И Слънчеви лъчи в мрака е книга точно за това.
В нея ще прочетете много неща, най-различни, свързани с връзки, депресия, приятелства, тревожност, несполуки в живота, предателства, негативни мисли, липса на увереност, болка, която всеки един от нас чувства, комплекси, травми, най-различни неща. Не претендирам, че знам всичко на този свят, със сигурност има толкова много, което не знам. Най-вероятно и затова съм в тази позиция, да не се чувствам толкова добре и все още уча как да се справям с всичко, което ми се случва, но това, че не знам всичко, не трябва да ме спира от това да говоря за нещата, които научавам, нещата, които ми помагат, нещата, които работят за мен, защото пък споделяйки ги, тези неща могат да бъдат полезни на някой от вас. И това би било много ценно за мен, ако знам, че един млад човек, който чете книгата ми, или не млад човек, възрастен човек, чете, ако открие нещо, дори едно изречение, което по някакъв начин да допринесе и да подобри качеството на живота му, за мен това е най-големия подарък и най-голямото щастие. И вярвам, дори съм сигурна, че с тази книга го постигам и ще го постигна това нещо, защото е написана с много любов и много болка, и много уязвимост, и много така... Отворих си сърцето много, за да я напиша. И я написах в период, в който определено не ми беше лесно да съществувам и не виждах смисъл в абсолютно нищо. На моменти все още съм в тези мисли. Не си спомням дори как точно я написах тая книга. И написах я измежду много реване и много сълзи и много осъзнавания. Много от нещата в тази книга са извадени от дневниците ми, от преди години, от скоро. Има много от мен в тази книга. И така, ако искате да си я поръчате, долу в описанието ще има линк, можете да откриете. В момента е в предварителна продажба. Ако я поръчате в срока, който ще излезе на екрана, тя ще пристигне с автограф. От 16 октомври книгата ще бъде налична и по книжарниците, и на много други места. Няма да бъде налична само онлайн, също така може да се достави и в чужбина. За тези от вас, които я поръчат сега, ще я получите преди всички останали, преди да е влязла в книжарниците. Вие ще сте първите на практика и ще получите автограф. За момента няма да има фен срещи, не сме планирали нещо подобно, но ако имате интерес, можете да напишете в кой град бихте искали да се видим и да отпразнуваме излизането на книгата. Не само, че визуално изглежда по съвсем различен начин от всичките ми други книги до сега, но и самият тон, самата енергия и начина, по който говоря за нещата е много по-различен, защото аз самата съм много по-различна от това, което съм била до сега. Което е и нормално, защото раста и се променям. Много я обичам тая книга. Всичките много си ги обичам, наистина много, но тази специално малко или много ми спаси живота. Трябва да спра да рева на видео, но не мога. Това съм аз. Знам, че всеки един човек, който гледа това видео, си има неговите проблеми, неговите си трудности, неговата си болка. И на всеки болката е валидна, без значение какво се случва, дали е нещо малко или нещо голямо. Всеки си има трудности и те са валидни и не трябва да омаловажаваме това, което ни се случва и да правим нещата за себе си още по-трудни, когато постоянно се самобичуваме и си казваме: ти не трябва да се чувстваш така, ти трябва много по-лесно да се справиш с тази ситуация, ти трябва да си винаги щастлив. Всички тези неща не помагат. И знам, че много хора не се отварят към близките си и към света като цяло, точно защото ги е страх, че ако споделят това, което им се случва и това, за което страдат и това, за което им е трудно, света няма да ги разбере,
ще им каже: ти си неблагодарен, оценявай нещата, които имаш и се стяга и усмихвай се. Просто се усмихвай и бъди позитивен. Затова много хора не споделят. И аз много искам да отворим тази врата и тая възможност да говорим за това, което ни се случва, и това, че говорим за проблемите си и за трудностите си, да не ни прави неблагодарни, слаби или не знам, каквото и да е там. Защото това да не говориш за трудностите си те изолира и е вредно, и така е много по-малко вероятно да намериш решение на проблемите, които имаш. Това е много чувствителна тема, но е факт и е нещо, което се случва. Много млади хора отнемат животите си, и не само млади хора, всъщност. Точно защото не говорят за това, което им се случва и за това, което чувстват, и смятат, че няма решение, няма светлина, няма шанс нещата да се оправят, и се чувстват толкова самотни и затворени в болката си, че правят нещо подобно или се самонараняват и така нататък. Това е, да, неудобна тема, тема табу, но трябва да се говори за тия неща. И е много трудно и се изисква много смелост, но си заслужава. И аз искам да говоря за това, и говоря за това не само в книгата, но и навсякъде, и че ще продължавам да говоря за това, защото единственият начин да се промени нещо е като говорим за това и не пренебрегваме менталното здраве на хората и не се притесняваме да говорим за това, което ни се случва. Това е. Много съм емоционална, не съм спряла да рева в последните 4 месеца. Аз и по принцип си рева много, ама последно време е така стабилно. Но и това ще мине и всичко ще бъде наред. Е, такова исках да е видеото. Без нищо специално, без специален грим, без специална прическа, въпреки че това ще да е много готино. Прецених, че този формат е доста по-смислен за мен на този етап. И се надявам книгата да ви хареса и да ви помогне с нещо. Окей. Чао!